Това е входната врата. Влизаме в широк коридор, в който има място за гардероб. Вдясно е хола с югоизточно изложение и с много хубав изглед към Витоша и над останалите блокове. Има и просторна тераса. Така. Направо е нишата за кухня, която е доста широка. И сега отиваме на северозапад, където са двете спални. Първо, вдясно има баня, с тук ниша за пералня. Има място за тоалетна. Сега влизаме в по-голямата спалня. Изгледа насам също е доста добър. Няма нищо пред нас, което да пречи. Виждат се Фантастико, хотел Вега, други хубави сгради. Така. И тук вляво има една голяма ниша, която може да бъде гардеробна стая. Или просто да се премахне стената и да стане една много голяма спалня. Така, връщаме се назад. И тук е втората спалня, пак със същия изглед. Еми това е.